Здравейте хора, правя второ клипче. Кръстихме го Сара това кученце, което го намерихме покрай сигнала за другите две. Сега потъваме към къщи. Само дано да ни наспрат полицаи, защото нямаме документи, може да го конфискуват. И след това госпожа доктор Найденска да го евтаназира и него. Това ще е много лошо. И така, преди да се е случило това нещастие, се надявам да му се намери осиновител. Сара, да, отивам му това име. Това е супер добро кученце. Виж как присмива. Преди две минути се запознахме и гледайте какво става. Ма ти си... Какво си ти, бе? Я да ти бе да зъби. Ти имаш ли някакви зъби? Олей, завяр. Много хубаво кученце. И така, който го хареса, нека да ми пише. И сега ще се молим да ни наспрат някакви органи на бабхи или нещо подобно. Господа Найденска, дебни. Чака жертви. Да. Може да стане не на жертва, Сара. Ето, който иска да осинови Сара, нека да ме намери в Фейсбук. Една военна снимка ми е. Снимчетата на профила. Или пък на телефона, но предпочитам по Фейсбук да ми пишете. Благодаря за гледането. Очаквам осиновителите на Сара. Много е добричка.